Кешерите има там, обаче се разнасят разни странни случаи от розови там. Май са неизпреварени. Напълня си? Мислиш, че има геокешери преди нас? Не, точно там. Или мечка, или геокешери. Поне ми харесва, че първо мислиш за хора, не за... Това даже ломси. Моче темпорари. Ивелин, не пускай да падне. Где става да мисли? Не, грек. Рана грек. Превод за тези, които не знаят латински. Иска да го крака жаба. Тя не ли е рядка? И аз не съм виждала такава. Да разкривам. Да разкривам. Гушката, това бялата язеница. Това е тичата на кешерите. Разкриваме на мен малко. Вътре ще оставиш. Ще е така на гушка. Тя не може да излезе тук. Какво има на гушката? Еми ще пуснем гората, да? Какво има на гушката? Нищо не видя. Бяла ивица. Тя точно на гушката има бяла ивица. Чакай малко да черен там. А, да. Това се различава. Това вид. Иначе място на темпорари. Да, нископланинската жаба. Чакай да питам, чакай. Това е гръцка жаба. Тя си намери си някакви тини или нещо да се зарови. Има по-положички вътре. Може. И то даже в различен да стадий. пусне някъде и тук и да се върне пак не е. Еми, знаеш какво? То е достатъчно да я пуснеш там, където се оттича това. От една страна. Ма тя не обича да живее във водата, така ли? Ама трябва да изсуша, бе. А пък е трудно да излезне, разбираш? Трудно е да излезне на сушата, пък ще умре, ако е само вода. Ма водата е нужна за размножаването. Нали съм взел на вода? Там на дупката. Тук. Да, там. Внимавай, че е мокро долу по това. То се оттича вода. Спасяване на жабата част. Последно. Много готин обаче. Дългокрака гръцка. Обаче спасителя е Богдан. Обаче точно там, където трябва да ни кефи си. Точно отровен. Отровен. Ами добре, ще го изчакам ли какво? Ако е геокешер, ако е мечка, ще прогоним. Чика! Що? Мен животните му обичат. Не, мечката не е животно, бе. Ми какво е? Снимали го? Кое да снима? Кое е мъничко? Е, това мъничко дърво. Дърво. Ето едно мъничко дърво. За всички. Оле. Ето на скалите има къщичка. Ето кладенчов мъх. Как и на латински кладенчов мъх? Питаме колози глупости съжалява. А към моята посока няма ли? След час, колко час и половина? 2 почти търсени с супер заблуда от към страна на ТП GPS. Успяхме да намерим. Ползвай само Гармен ползвай. Да намерим. Ще показваш ли сега? Ще снимаш ли хикса, който? Да, имах хикс, който го видяхме в последствие. И сега малко го оголимихме да се вижда като хората. Да, мам. Голям зор беше топ кеш. Има много пръст и листа. То ще го почистиш. Как няма да има глупости? Само, че Ивелин е по отварянето на кутиите. Ох. Ето да е. Вау!
цветни правила. Как да ги пипна с тия мръсни ръце? Да, те не че моите са по-чисти, да. Не питаш, Стефан Мутавчиев, Пловдив. Оле, феноменалната! Ето това е travel bug. Първият travel bug, който открия. I go from Той place отиде. to place, picking up stories along the way. Това ли е? Това е travel bug. Всъщност с това номерче, което е на металната такова, може да си го провериш в интернет, къде е било, къде трябва да отиде. Къде трябва да иде? Де да знам, като провери в интернет. Ще го вземем ли? Ще го вземем, естествено. Добре, защото не се знае другия, кой ще го вземе. Не се знае кога ще дойде пак някой тук. Да. Иван Димитров Попов, 12 марта 2006. И с коя единица? Първи FTF. 2006, да, той е стар кеш това. Стефане, благодаря ти за преживяването по намирането на този кеш. Не благодаря. Да, Стефане, ние ни благодарим. Просто много се изтормозихме докато го намерим. Абсолютно. Ама това си е наш проблем, да, като сме калпави геокешери. Ни е виновен човека. Не се казва калпа, казва се аматьори. Значи се очертава, my friend, да сме някъде като бройка. О, 13 няма. 13 е нещо задраскан. Някой фаталист го е задраскал, да. 14 Мими се е писала. Панчо, колко хубаво. Оригинално. Панчо Пепе. Така. И на от какво взел? Койн. Стига. Да, имаш и монети. Момент, аз виждам нещо тук. Оле, очертава се да сме... Но, мисля, че не е геомонета. Просто медалчи. Какво значи TFTC? Thank you for the cash. Колко мило. Благодарят хората. Значи номер 20, Има ли 21... номерче за нас изобщо? Не, за нас няма номер, че ни са очаквали. Да. Моля ви. 20, 21. Значи ние ще сме 21. Вземи. Не, 22. Вземи молив тук. Така. 22. Ти си първи. Дай да... Аз ли да съм първи? Да. Ти нали на всички кешове си първи? Не е задължително. Какво това, огледалци? Да. Огледалци и 2 цента. Ето какво ще си взема аз. Дали си падам по чуждите монети? Добре, записвам. Без готин числен. Бенгалски. Така ли? Бенгалски са. Просто с по-дълъг хитил. Не бе, човек, бенгалски пише. 14. Made in GDR.